Прия се погледна в огледалото и въздъхна. Кожата й се чувстваше матова и уморена, дори след като спа цели 8 часа. Беше опитала всеки скъп крем и маска, но умореният вид не искаше да изчезне. Иска ми се кожата ми просто да може да сияе отново, помисли си тя, чувствайки се малко безнадежно. Майка й, Лила, видя тъгата и я заведе да се срещне с приятелски настроен диетолог. Диетологът, Дера Анил, обясни, че истинският блясък започва отвътре. Той каза, тайната не е в бурканче, а в 5 прости вегетариански храни. Първо, спанъкът. Той е пълен с помощници, които възстановяват кожата. Второ, авокадото, което има добри мазнини, за да поддържа кожата мека. Трето, орехите, малки електроцентрали, които се борят с зачервяването. Четвърто, сладките картофи, батати, които предпазват кожата ви от слънцето. И накрая, горските плодове, като ягоди и боровинки, пълни с антиоксиданти, специални помощници, които предпазват клетките на тялото ви от увреждане. Прия започна да добавя тези 5 елемента към ежедневните си ястия. Тя замени чипса с орехи и започна деня си с смути от спанък и горски плодове. Само след няколко седмици промяната беше ясна. Кожата й беше погладка, поярка и наистина сияйна. Сякаш намерих естествена светлина в себе си, каза тя щастливо на майка си. Скъпите кремове бяха забравени. Кожата ви е огледало на вашето здраве, хранете я с прости, мощни храни и я гледайте как сияе. Имате силата да създадете естествен блясък отвътре. Сега абонирайте се и коментирайте любимата си храна за кожа с Bulgarian Repo.